Изпитвали ли сте болезненото изгаряне на този вътрешен пламък, който се разпалва, когато е извършена несправедливост спрямо вас или спрямо някого, когато обичате? Жадувате справедливост да възтържествува на всяка цена. В Псалом 7 отчаяната молба на Давид е родена от същия този вътрешен огън. Но ще го избави ли Бог? Имаме ли право да искаме това? Отпуснете се. Нека молитвата на Давид протече през вас. И може би заедно ще намерим отговора. Господи, Боже мой, на Тебе се уповавам. Спаси ме и ме избави от всички, които ме преследват. Да не би да ме разкъсат като лъв и да ме погубят, без да има кой да ме избави. Аз съм Твоето прибежище и Твоят щит. Никой враг няма да те погълне, докато почиваш под крилата ми. Господи, Боже мой, ако съм сторил това, ако има вина на ръцете ми, ако съм отплатил на съюзника си със зло или без причина съм ограбил врага си, тогава нека врагът ме преследва и да ме настигне. Нека стъпче живота ми в земята и да ме накара да спя в пръста. Аз съм праведният съдия. Претеглям всяко сърце и всяко дело. Ако ходиш в истина, ще те издигна. Ако ли не, ще те смиря. Стани, Господи, в гнева си. Издигни се против яростта на враговете ми. Събуди се, Боже мой, постанови правда. Нека събраните народи се съберат около Тебе, докато Ти седиш на престола над тях нависоко. Аз царувам над всички и правдата ми няма да заспи. Ще стана и ще въздам съд над земята. Оправдай ме, Господи, според правдата ми, според непорочността ми, Всевишни. Нека се свърши насилието на нечестивите и утвърди праведните. Ти, праведни Боже, който изпитваш умовете и сърцата. Ще накарам насилниците да замълчат и ще укрепя чистите по сърце, защото изследвам дълбините на всяка душа. Щитът ми е Бог Всевишни, който спасява правдивите по сърце. Бог е праведен съдия. Бог, който всеки ден показва гнева си. Правдата ми е бърза и сигурна. Нечестивите точат мечовете си, но аз въздавам правда. Те опъват лъковете си, но аз приготвям огнени стрели. Който е бременен със зло, зачева беда и ражда разочарование. Който копае яма и я издълбава, пада в рова, който е направил. Бедата, която причиняват, се връща върху тях. Насилието им пада върху собствените им глави. Техните собствени замисли ще бъдат тяхната гибел. Тежестта на насилието им ще ги смаже. Ще благодаря на Господа заради правдата му. Ще възпявам името на Господа
Твоята правда стоя твърдо и в Твоята праведност няма да се поклатя. Огънят все още гори, но какво да правим с него? Давид търсеше отмъщение, но псаломът нашепва различна истина. Битката не е наша, тя принадлежи на него. Да се опитваме да грабнем справедливостта сами е да се превърнем в това, срещу което се борим. Нашата сила, нашето убежище е в отдаването. Да се доверим, че неговата справедливост е по-висша, е по-дълбока, е истинска. Освободете се от нуждата да контролирате. Освободете се от желанието за отмъщение. Прегърнете неговата правда. И знайте, че дори когато светът изглежда погълнат от мрак, той е светлината. Той ще оправи всичко. Доверете се. Отделете момент сега, за да освободите всеки гняв, всяка горчивина, всяко желание за отмъщение, което може би задържате. Предложете го на Бога. Молете се за онези, които са ви наранили, и се молете за благодатта да простите, защото в неговата справедливост, а не в нашата собствена, намираме истински и траен мир.